ученици и ученици. Ще моля да пазите малко тишина, тъй като участниците нямат индивидуален микрофон, за да може да чуете всичко. Благодаря ви предварително. Сега ще ви разкажем една история за пагубното влияние на парите върху човека. Ще ви покажем как един добре образован счетоводител може да причини злини, изграждайки собственото си благополучие, използвайки дадената му власт. В началото всички бяха щастливи. Семейство Паричкови са богато семейство, преуспяващ бизнес. Те могат да се позволят всичко, от което имат нужда, за да задоволят всеки свой каприз. Мило, аз съм пълно доверен на счетоводителка Девица Кредитова. Това ли е всичко? Това е всичко. Приятен ден ви желая. И на вас. Получаваш ли, Мило? Ние имаме пари не само в джоба, но и по документи. Благодарение на нашата добра счетоводителка. Да, всичко беше наред, докато не дойде зимата. Беше студена декемврийска вечер и Коледа наближаваше. И наближаваше също така и краят на учебния период, 31 декември, свързан с много сметки за приключване. Девица Кредитова стоеше в счетоводната си кантора и обмисляше собственото си благополучие. И наистина, колко голямо състояние беше натрупала тя на гърба на клиентите си посредством лъжи, измами и фалшификации. Как обичам дебит сметка маса, кредит сметка карта. Добър ден, Кантора Кредитова. Здравей, Каталова съм. Здравей, докладвай. Всичко е уредено с документи и сумите са подправени с наша полза, разбира се. Господин Паричков дори няма и да се усети, че данъците му са отведнали повече. Отлично, отлично. Приятно да се работи с теб. Толкова изрядно. Мини по-късно през общата ни, за да ти платя дължимото. Добре, ще си тогава. До чуване. Данъчната служителка дори не подозира, че дебитка е предала на данъчната полиция. Той е обвинение в финансова измама. Ще ми трябва толкова пари. Да видим. Да, един служебен аванс. Дебит сметка 422. Кредит сметка 1 с 20 хиляди. Найс. Служебно, Виена, Милан. Но дебитка Кредитова има шанс да поправи грешките си. Съм докъсна сметроплана. Да ти покажа колко страдания си причинила и ще продължаваш да причиняваш. Следвай ме. Помниш ли момичето от Ченж бюрото, на което пробута фалшиви пари? Погледни я, тя беше уволнена. Сега не може да си намери работа. А сега, нека се върне в настоящ, където съдят сума Скатавкова. Комбик. Моля, посреди ме да ти изправя. Сума Скатавкова.
Но това не е всичко. Заради теб, господин Паричков ще се разори. Жена му ще го напусне, оставяйки му детето, а той ще се пропие. Спокойно, дете мое. Дъщеря му е болна, а той няма пари за лекарства. Не, малко да вземи. Но това беше само сън. Това не може да е истина. Не може всичко това да се случи. Днес стана по-добър човек. Ще поправя грешите. Така и стана. Има доста грехове. За жалост, в истинският живот няма вълшебни сметкоплани, които да ни върнат в правия път. Затова мислете, преди да тръгнете по грешния.